Хиляди книги, стотици издателства и още толкова много автори. За всеки го по нещо има на пролетния панаир на книгата. Книжният рай е в сърцето на София и ще радва любителите на четенето до неделя, 2 юни. Сега за книгите, новите автори и вечните класици ще говорим с издателя Пламен Тотев. Здравейте! Здравейте! Позвете ми първо обаче да ви честите наградата Ловешки меч, която е за принос в сферата на културата. Какво означава за вас тази награда? Означава много, защото Ловеч е моето родно място, родния град. Много емоционално съм свързан с него и всъщност оттам започна всичко. Като дете обикалях всичките книжарници в града. Беше изключителна страст да си купувам книги и, разбира се, да ги чета. Така че като ученик прочетох цялата преведена класика, много от съвременните романи, които се издаваха и преводни, и български, изобщо бяха положени основите на това, което днес съм. Като издател, като автор на учебни помагала и на други неща, на литературни изследвания, включително и текстове на популярни песни. Изобщо радвам се, че се сбъдна съдбата ми, която таях в сърцето си, това, което исках. И в тази връзка, колко важно е семейството, началото? Ето сега си говорим за пролетния панер на книгата, когато много родители могат да отидат с децата си, да им кажат, избери си книга, която искаш да ти купя, или по това трябва да се ориентираш, когато си купуваш книга, да прочетеш резюмето, за да знаеш дали ще ти хареса книгата. Да, това е много важно. Ние имаме непосредствени наблюдения на панера на книгата, защото точно такива будни, интелигентни родители потикват децата към книгите. Като ги оставят понякога и сами те да си изберат това, което би им било интересно за четене. Седим ли за книгата по корицата? Защото ако за децата може би е важно картинката, за големите какво е важно? Корицата е важна. Защото все пак опаковката, грубо казано, е това, което е първото нещо, което се вижда. И разбира се, за хората, които четат, е показателно кой е авторът. Оформлението по някакъв начин подсказва какъв е жара на това произведение. Изобщо много са важни ориентирите за съвременния читател, сред цялото това море от книги, което е. Е важно да намери това, което иска, това, което ще му допадне, да го почете. И много се радвам, че на панера на книгата, който тече в момента, би казал, че трите дни от 24 май, когато беше открит, през тези три дни, като че ли минаха повече хора, отколкото предишни години минаваха за целия панер. Което е много радващо, много показателно за това, че се възражда интереса към четенето, към книгите. Защото все пак книгите са нещо, което те карат да мислиш, да разсъждаваш, да подлагаш на преценка, на собствена преценка това, което виждаш, това, с което се сблъскваш. Какво е богатството на един такъв панер на книгата, в който виждаме много издателства, различни книги и хората по-склонни ли са да си купят книга, когато виждат един такъв панер, отколкото когато влязат в книжарница? Според мен са по-склонни. От една страна, защото, разбира се, основната част от посетителите на панера са тези, които ходят редовно в книжарници, постоянните читатели. Но има и много хора, минувачи, които въвейки така, разхождайки се, изведнъж виждат книги и си казват, отдавна не съм чел, защо не взема да почита нещо. По този начин печелим и повече читатели. Книгата стига до, възможно, повече българи. Много е важно, според мен, на фона на цялото това море от книги, да изпъкне нещо различно. Защото от една страна има голям интерес към българските автори. Големи имена, като Георги Господинов, Захари Карабашлиев, поетите Маргарита Петкова и Добромир Банев, които ще имат представяне и среща с читатели на панера на книгата. Дори до вечера е срещата с Добромир Банев, която ще дава автографи. На 1 юни ще бъде Маргарита Петкова. Успоредно с това тече Софийски международен литературен фестивал за деца и младежи. Пристигат световни автори.
Днес от 2 часа ще бъде срещата с Барт Моярд, голям белгийски, фламандски автор, един от най-големите изобщо в детската литература, който е спечелил наградата Астрид Лингрен, която е нещо като Нобел, Нобелова награда за детска литература. Той е пристигал в България, Аня Портин и много други автори, с които ще се срещнат. Но знаете ли какво си мисля, как някой, ако скоро не си е купувал книга, ще си избере книга от толкова хиляди книги, които има на панера на книгата. Как се е променил читателя? Вие като издател имате ли наблюдение? Какво му се чете на българина? Може би любопитството е повече към или неща, които са актуални за момента, или към такива по-популярни жанрове, каквито са криминалните романи, любовните романи. Аз лично и като издател, и като читател, и като литературен изследовател, нямам нищо против любовните романи. Важното е просто да се чете. Читателя да чете това, което му допада. На фона на това море от англоязична преводна литература изпъкват европейските автори. Това е много хубаво, защото имаше една такава тенденция, която европейската литература беше навряна във ъгъла на книжарниците. Сега читателите като че ли предпочитат нещо по-различно, което да прочитат. И затова едни от най-търсените книги на панера на книгата в момента са, разбира се, новата книга на Томи Агеланд, «Очите на демона». Това е един от най-четените автори в България. Може би за което помогна и сравнението с Дан Браун, защото Томи Агеланд беше автора, който пръв покара този жар сред комерциалните, изобщо световен мащаб, а след това Дан Браун се оказа и, че си писва и някои от идеите, героите, сюжетите на Томи Агеланд. Това е новата му книга, «Очите на демона». Би казал криминален, но и същерено мистичен. Един мистичен и психологически роман. И семейна сага. Всичко това взето заедно. Именно с това печели такъв автор. Дачанката Сисео Гейсен с книгата «Ярката на лястовицата». Това е един бестселър, книга, която беше номер едно в класациите в Дания, в Германия, в Норвегия. Това е също наглед криминален роман, но е много повече семейна сага, книга, която наднича на тъмните места в фармацевтичната индустрия, стигайки до най-високите етажи, като Световната здравна организация, и повдига въпроса за ваксините, което доста много се дискутираше по време на пандемията. Мисля си, ако при книгите, като при песните, колко важна е рекламата? Защото много често, ако една книга я виждаме навсякъде, снимат се в интернет хората с тази книга, че я четат, спубликуват цитати от тази книга, може би, както стана и с Георги Господинов с Време обежище, спечели Букър, и тогава много хора казаха, трябва да я прочета, защото спечели награда тази книга. Беше много добре рекламирана. Къде е ролята на рекламата, за да може една книга да достигне до повече хора? Рекламата е изключително важна. Особено в последните години силата на социалните мрежи. Изключително важно е да ти попада пред погледа една книга. Същевременно пък, когато книгата е нещо по-различно, извън това море от книги, което е постоянно пред очите ни, тогава също прави впечатление. Понякога и самата тема. Да речем, една книга, която още не е излязла, днес или утре ще излезе, книга за Борджиите, «В кръвта ми е», разказваща историята на двамата от наследниците Борджия, Лукреция и Чезаре Борджия. Самото има магия около тези семейства, като Медичите, Борджиите. Това също изключително много провокира интереса на читателите. И интересът към историята, към проблемите на съвременността винаги е потиквал гаделичко е любопитството на читателя. Особено, защото става дума за книги, не е въпроса само в фактите и в историите. Най-важното е магията. Магията, която създава един автор. Както е в тази книга за Борджиите, защото тя е една великолепна книга, която е написана много емоционално. Цялата тази скандална история на Борджиите е показана през
личните погледи, гледната точка на Лукреция, на Чезаре Борджия. Колко важна е срещата с автора, когато читателя има възможност да се срещне? Вие правите много такива срещи с автори, а и сега на панера на книгата имат възможността хората да се срещнат с авторите. Колко важно е да видиш този човек, който е написал тази книга, която те е докоснал? Важно е, особено когато авторът е много обичан, много популярен, който е любимец на читателите. Тогава читателите искат да се докоснат до него, да се докоснат до неговата магия, неговата харизма. Както е случая с такива харизматични автори, като Маргарита Петкова и Любомир Банев. Срещите с тях винаги са много зареждащи. Още повече, много е важно и един автор какъв е като човек, какво присъствие има. В случая с тези автори, те винаги омайват читателите и това привлича повече хора да се докоснат до тях. Чете ли повече българи на вашите наблюдения? Защото винаги по 24 май започваме с статистиката, не четем, все по-късно започваме да четем, но напукна тази статистика, пък раздаваме и награди за най-младите читатели, за тези, които са прочели най-много книги в рамките на една календарна година. Мисля, че се засилва. Засилва се четенето. Имаше един период, когато доста притеснително беше положението с четенето, с книгите. Може би израснаха и поколения, едно-две поколения, които са нечетящи. Но това беше, може би, с тази революция в дигиталните технологии, развитието на социалните мрежи, изобщо неща, които ангажират повече вниманието и по-лесно смилаеми се, разбира се. Това също. Но много е радостно това, което виждаме на панера на книгата, който продължава до края на седмицата, че българите се интересуват от книгите, искат да четат, купуват си книги и възпитават и децата си на същото това нещо. На финала е една от любимите ви книги, която винаги бихте препрочитал, когато се сетите. Казвам една, защото едва ли имате само една, но една от тях, която винаги бихте чел. Спомних именно, може би, покрай връчването на тази награда в Ловеч, Ловешки меч, че първият автор, в който се влюбих, беше Александър Дюма. Тогава бях в малките класове. Първи и втори клас съм бил, но тогава изчетох тези дебели книги по 500-700 страници. Граф Монте Кристо, Трината мускетари, цялата поредица. Това е един от любимите ми автори и именно заради това, може би, посегна към неща, които не бяха превеждани до тогава и ги издадох. Просто за собствено удоволствие, за да мога да ги почита и аз. Става дума за книгата му за Борджиите, предсказанието, което пък е пред историята на кралица Марго. Изобщо това са книги, които носят тази магия, за която говорим. И откриваме нови светове, както се казва. Много ви благодаря за този разговор. Както разбрахте, панаира на книгата е до 2 юни, така че ако имате време, разходете се и може някоя книга и корица да грабне вниманието ви и да ви отведе в един нов и различен свят.